ние мислим, че се старахме. Като при нов треньор всички се така стараха да дадат максимума и да покажат най-доброто. Най-важното е треньора, какво е видял. Как намираш ЦСКА? Ами, така, знаете, че сме на четвърто място и единственото, което ни отива е това место. Само може да трябва, не може, а трябва да направим всичко възможно, да се върнем ЦСКА, където трябва да бъде, на първото място. Доста попадения вкарахте, това предполагаме добър атестат за нападателите. Ти лично вече свикнали с останалите съотборници в нападение? Да, разбирам се отпред, с който и да играе, не е проблем. Важното е треньора каква схема и кои футболисти ще разчита за първенството, но пак казвам, контролите не са важни. Така направихме и доста, изпуснахме доста победи накрая. Последните минути не успяха да ни изравняват, но това не е най-важното в контролите. Най-важно са, като почнем на 2 март, трите точки, когато играем за три точки. Там е най-важното, да не ги изпускаме тези мачове и да успяваме да побеждаваме.